Добра среща в студиото на Иденошенската музика. Днес започнахме с една много красива акапелна песен, представена от прекрасните певици от Ева Квартет, Гергана Димитрова, София Янева, Евелина Христова и Даниела Стоичкова. Днес, уважаеми зрители, ще ви представим техният най-нов музикален продукт – Минка. Ева Квартет. Още един талантлив певец ще пее в Иденашенската музика днес. Това е Красимир Добрев, а неговата стихия са песните на Западна България. Красимир Добрев. И днес по ритъма на песните ще танцуват прекрасните танцьори от професионален фолклорен ансамбъл Български ритми с главен художествен ръководител Димитър Митев, хореограф Радослав Тодоров и продуцент Рангел Вангелов. Продължаваме с музика, с акапелното изпълнение на Ева Квартет. Цели девет години.
Уважаеми зрители, днес ни гостува Ева Квартета. Повода е повече от чудесен, техният прекрасен нов албум Минка. Представям ви, те са седнали сега не по гласове, София Янева, Даниела Стоичкова, Евелина Спасова, Гергана Димитрова. Иначе ги представяме в друг ред, после ще ги видите като запеят. Момичета, честит, това е четвърти албум ли е? Да. Така, честит четвърти албум, който, уважаеми зрители, искам да ви го покажа, оформен прекрасно, както и звучат прекрасните гласове на Ева Квартет. Те изключително внимателно и прецизно си изпипват всички детайли, не само в пеенето, но и в визията на един албум. Това е страшно важно, за да провокира интереса на съвременния зрител, който купува най-напред опаковката. Така ли е, Даниела, или не? Не знам. Минка, озаглавили сте го, аз се сещам защо, но вие кажете на нашите зрители, които не знаят защо един такъв албум ще се нарече по този начин. Ами, защо Минка? Защото това е всъщност песента, с която започва албума. Една много красива песен от репертуара на квартет Кушливи. Не е тайна, нали, че квартета много харесваме техните песни и с огромно удоволствие ги изпълняваме. Всъщност идеята беше моя. Искахме просто да избягаме от така клишетата, които са винаги около фолклора. Първият ни албум се казва Фолклорни дарове, вторият ни се казва Хармонии, третия беше Арката и сега решихме всъщност четвъртия албум да бъде наистина на едноименната песен и затова новия албум е Минка. Гергана, Ева, всеки да взима думата както иска. Да. Представете това, което е най-важно. Съдържанието на този албум. Ами, събрали сме отново, не си изневеряваме на стила. Отново целият материал вътре, всичките песни са нашата сила, хармонични, направени с изключение на една весела, с съпровод на гадулка, ще я чуят зрителите по-късно. И този съпровод е на Гергана, не на гост музиканта. Да, съпровода е на Гергана, да. Това е интересно също и хубава хрумка. Така че не сме изневерили на стила, на мястото, което сме най-силни. Имате изключително богат опит и натрупвания през годините. Работа с различни композитори. Кои са този път авторите, освен песните на сестри Кушлеви? Освен Минка, има ли нещо друго на Кушлеви? Имаше да, има. Да. А другите автори кои са? Ами, всъщност, ние сме включили много песни от по-стария ни репертуар, които не присъстват обаче в първите албуми. Никъде. Никъде, да, в акапелен вариант. Както Ева каза, така ние се завърнахме, бих казала, защото Арката беше едно така друго отклонение, друг поглед в аранжирането, въобще в пресъздаването, нали, на нашата музика, докато сега отново, нали, пеем акапелно. За авторите отново сме поканили Димитър Христов, Костадин Генчев, които присъстват с по две, три песни. Също имаме Стефан Драгостинов, Иван Спасов, Иван Спасов отново. Милен Иванов, да. Една песен имате на Иван Спасов, който аз винаги страшно съм харесвал. Даже когато имаше едни програми, спорове сме водили и с вас, и с Милена. Исках е това да пеете, защото невероятен автор. Различен поглед, различно усещане. Нали, Балмо ли ти си? Да, тя е вътре, да. Това, Милен споменахме, имате и едно църковно песнопение. Да, да. Той е, което се откроява аноним, от другите, да. Ця го видях. Аноним, монодично звучи. Така. Да. И е красиво. Добре, до кой ще достигне този албум? Аз знам до кой искате да достигне, но вие кажете до кой ще достигне. И посланието на тази много красива, съвършена музика, която като че ли в днешното време, не знам, губи или не. Аз никой не бих се отказал от нея и вие не се отказвате, това е ясно. Да. Обаче до кой ще стигне това? Ние много добре знаем, че музиката, която правим, е специфична и не е за масово слушане. Но въпреки това се надяваме да достигне до повече хора, защото самата акапелна музика, която правим, е толкова такова чувство има в нея, че много хора ми казват, особено Минка, като чуят, че много ги разчувства и дори им действа много емоционално, така че мисля, че колкото повече хора чуят музиката, ще усетят и ще заобичат акапелната музика. Аз вярвам, че има наистина много хора, които имат необходимост от тази музика и когато открият подобен вид
албум, наистина умеят да се потопят и така да го оценят подобаващо. Знаете, точно така става. И аз искам да ви поздравя за това, което правите, защото днес много певци, музиканти, колеги, инструменталисти правят къде е необходими, къде и фатални компромиси с себе си, докато вие продължихте това е мисия в днешното време. Така е, да. Благодаря ви, поздравления. Сега ще прекъснем за малко разговора, за да чуем една прекрасна песен на Ева Квартет, уважаеми зрители. Продължаваме разговора с нашите гости днес. Прекрасния Ева Квартет и техния нов музикален продукт Минка. Пропуснахме да кажем, че има една твоя авторска песен, да. Което също е много хубаво, защото това пък да бъде погледа не само на певеца, но и от другата страна. Да се види така, както ви искате да прозвучи вашето пеене. Да, и за мен беше предизвикателство. Още повече, че аз имам със себе си наистина възможност да се изпълни точно както бих искала и както трябва песента. Нали, такива изпълнители, като моите колежки и приятелки от Ева Квартет, не се срещат често. Седна, тя не участва, нали така говориш? Аз много добре разбирам това, защото съм разговарял и с други ваши колеги, колко трудно днес се пише подобна музика. Някой даже не искат и ето ти се сетила и много правилно казваш, айде и вие нещо направи. Да не нарушим някакъв баланс, шегувам се. Тук искам пак да кажа нещо, което е цяло геройство в днешно време. В днешно време трудно се издава албум, не сам издат. Аз никой ми казва, че сам се издал, смятам, че това не е издаване. Извинявам се, ако засегна някой, но... Да кажем, от кого и къде е издаден албума Минка на Ева Квартет, защото това също е много важно и престижно най-вече. Албумът Минка всъщност доста почака, докато бъде издаден. В интерес на истината минат страшно много време, години, бих казала, докато наистина се намери подходящия лейбъл и хора, които да
така да ни подадат ръка и да го издадат. Става въпрос за световен лейбъл World Music Network, които, нали, много се впечатлиха от този вид пеене, от нашето музициране и се съгласиха да го издадат. Но наистина си заслужаваше чакането, защото те сега му правят едно прекрасно разпространение в целия свят и навсякъде в дигиталните платформи, нали, вече всичко живо слуша по този начин, купува през интернет, знаеш. Така. Това е така. Аз ще ти кажа защо въздъхнах. Знам, че си се сетила, но може би зрителите ни не са. Защото всички тези неща ние чакаме да ги свърши някой друг. Не ние тук, да бъде това нашата мисия. Държавна политика, отношение, реални действия, не само приказки и празноговорене, на които сме свидетели ежедневно, защото ако не бяха тези мили чужденци, като се върнем назад във времето, те са първите, които са издали ансамбъл Филип Кутев. Говоря още за 50-те години. Оказва се, че имаме много примери. Нали? Много се няма нещо да ги изреда. Всичките най-знаковите ще си позволя да кажа. Мистерия на българските гласове. Трио Българка, Валя Балканска, Стефка Саботинова, Теодосий Спасов. Ние също, иначе квартет, имахме издание от чужда фирма, но и тук имаме. Но ето, все това трябва да дочакаме. Да споменем, че повечето от песните са дирижирани от Милен Иванов. Има и две песни на Ваня Монева. Прекрасно оформено също. Той снимче се озет, аз ня видях. Одеве тук сте и с носиите. Да покажем на народа. Къде без това? Така, ами да, и това е оригинално решение. Друго да попитам, което ми е наистина интересно, въпреки че се познаваме и си говорим много често извън интервютата и за тези неща. Когато сте запявали подобна песен на хора, които нямат никакво отношение и се променят, какво си мислите? Защото аз съм имал такива лични неща. Нали, някой казва, оле-ле, народна песен и то акапела, а като чуят, казват, защо не го знам това? Случвало ли се е това понякога? При всички случаи, да. Случвало се, аз мога да кажа най-така пресни впечатления от една наша близка, прекрасна актриса, която ни покани на едно участие в Унгария, в Будапеща. Тя казва, вие правите музика, която пренася хората в друг свят. И дори хората, които изобщо никога не са чували народна музика, те се чувстват по някакъв начин докоснати от това, което правите. И наистина за мен това е едно признание от хора, които преди това никога не са имали досег с фолклора и камо ли, нали, така да слушат съвсем целенасочено тази музика. Мисля си, че просто в съвремието тези хора нямат достатъчно възможност да я чуват в национален ефир и изобщо по радиа, по повече телевизии да звучи това нещо. Има, разбира се, музикални канали. Тук не искам да отправя критика, но подобен род музика, като нашата, не звучи в тези музикални канали. За точно този вид акапелно пеене... Що е така? Това е безспорен факт. За този вид акапелно пеене и такова високо вокално изкуство няма трибуна. Както ти каза, за съжаление, в чужбина имаме доста повече концерти. Хората искат да издадат нашите албуми. Това нещо в България не се случва. О, знаеш какво сетих сега? Кюрчийски, Бог да го прости, изключителен композитор, диригент, не надминат в доста отношения, казваше така. Правил съм един или два филма за него тук в БНТ и даже сме го оставили това. И много често, когато си припомняме за него, вадим точно този цитат. Той казваше така, както има Министерство за околната среда, така е трябва да има и за звука. И санкции, и други неща. И е безспорно прав, защото свободата да слушаш всичко не значи да проявяваш простотията да слушаш всичко. Или да предлагаш за слушане всичко. Но се извинявам, ако съм засегнал някой. Да. Кажете сега и друго... се смей. И друго нещо. Ще пренесем ли този звук, тази традиция, тази красива елитарна музика и за напред във времето? Днес я има благодарение на хора като вас, ама утре какво ще стане? Мислите ли и за тези неща? Аз си признавам, че си мисля, може би, защото съм и по-устарял. Ами, мисля си, и аз си мисля, но така като гледам сегашното поколение, не съм чак толкова обнадеждена. Да, малко сякаш се отчаявам. Не съм много обнадеждена. Нали, те не разбират за какво става въпрос. Има неразбирането. Опити за, нали, подобни вокални формации опитват, обаче ми се струва, че прекалено много бързат.
за да им се случи нещо. Да. Той самото време е по-забързано. Аз ще ви кажа, че хванах без да искам едни формации или една по-скоро, която е взела едно към едно това, което правите вие, ама поне да го беше взела като хората, защото и диалекта е сбъркан и други неща. И си казвам, защо бе толкова... Значи това е примера. Вие може да сте взели няколко песни на Кушлеви, ма сте взели и други неща, но поне сте ги направили както са написани. А тук да объркаш ти и текста, и хармонията. И никога не сме пяли тези песни инкогнито. Винаги в интервюта. Винаги това се съобщава с огромно. За това да не говорим. Ето го, Министерството на Кюрчийски трябва да си влезе в функциите, драги гости. Да, това са дълги теми, обширни. Дълги, но хората се интересуват и пишат, и не за случайно. Последен въпрос. Как да се справим, тук всички питаме, поне аз де, за наши гости, как да се справим с пошлостта и кича във фолклора? Има ужасяващи неща, и като пеене, и като музика, и като облекло, и като хореография. Такава хореография съм виждал, която с друг закон трябва да се забрани. Ами не може да се справим, да. Не. Не може да се справим. Защо да не може, бе? Аз нямам вяра, че това може да се оправи, не. И аз нямам, ама питам. Поне говорим. Аз мисля, че може да се справим единствено с популяризирането на такива състави като нашия и подобни, които предлагат по-качествена продукт. Музикален. Да, това е един от пътищата. Да, мисля, че публиката. Потребителите, извинявай, че те прекъсвам, не всички потребители имат нужда от това, което ние предлагаме. Така че послушта, кича, това нещо, то има хора, до които достига. Повярвай ми. То има достига, защото има и такива, дето го правят. След като го правят, значи някой го иска. Това е. Факт, че е така, обаче аз мисля, че не можем да се справим с това нещо. И мога да кажа, да се обоснува. Много защо? Мило. Защото има толкова много музикални телевизии, канали, които срещу заплащане са готови да направят клип на когото и да било. В предното предаване Александър Райчев го каза това също. Моето мнение е абсолютно същото. Това е горчивата истина. Няма абсолютно никаква цензура. Достатъчно е човек да има финансови средства. Не е нужно да има цензура. То не може да има днес. Да. Но трябва да има критерии. Трябва да има морал. Трябва да има чувство за мисия. Да. Защото в крайна сметка правиш изкуство, а не продаваш... Спирам до тук, че ще ме наказват. Така, много ви благодаря. На мен разговора ми хареса. И ние също ви благодарим за ви е било приятно. Не, затова не трябва да се благодари. Това е наше задължение. Аз ви благодаря не само, че дойдохте, и за това, което сте направили в този албум и всичко, което правите. Продължавайте без предаване и с повече вяра. Така ми се иска и за мен, и за себе си. Добре, благодаря ви. Още една красива песен на Ева Квартет. Мари гроздоле, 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 Мари гроздоле.
Сега, приятели, ще чуем нещо различно от Ева Квартет. По-скоро две от певиците на Ева Квартет, Гергана Димитрова и Евелина Христова, ще ни представят «Леме дреме». Една интересна песен. Сега, уважаеми зрители, подиумът принадлежи на нашия следващ гост, певецът Красимир Добрев. Пшеница.
стара майчица, с нашите древни течица. Аз и си любя, мамо, ма. Аз и си любя.
черни череши, малка моме твоята снага, Маритака Топола, малка моме твоята снага, Маритака Топола. Красимир Добрев, гост в Денашенската музика. Добре дошъл. Благодаря, добре заварили. Много се радвам да бъдеш наш гост. Да се върнем към началото. Кой те откри за музиката, за пеенето? Откри ме народната певица Магда Пушкарова. Срещата беше много необичайна. Аз работех на един пазар и там се срещнахме с нея. И отидох при нея. И тя като ме чу, веднага ме взе. Репертуара, как го подбираш? Предполагам в началото тя е била твоя съветник за това какви песни да пееш. Но след това? Аз в самото начало започнах да изпълнявам тракийски песни, понеже моя баща беше музикант. И тогава слушах грамофонни плочи на Тодор Кожухаров, на Недялка Керанова. Всъщност и случих от тези изпълнители. И в последствие вече започнах да пея и шопска песен, защото Магда Пушкарова ми казва, не може така, ти си от София, не може да изпълняваш само тракийски песни, трябва и шопски. Добре, какво мислиш за авторската музика, която така все повече се създава на фолклорна основа и старата фолклорна музика? Ами аз не съм много за авторската музика, въпреки че аз правя авторски песни, но се придържам към на този автентичен привкус от едно време, който е стил, да се запази. Задавам ти този въпрос не за друго, защото в предаването много често с нашите гости разговаряме за това така наречено присвояване на фолклора, който е анонимен, който няма авторски права. И много от изпълнителите чуват, харесват си дадена мелодия, стара, архаична. Аз дори не харесвам термина автентична мелодия, но стара фолклорна песен. Променят 1-2 тона и веднага казват, това е моя песен, аз съм я създал. Какво мислиш за това? Нямам нищо против аз лично това нещо да се изпълняват вече чути песни на наши популярни народни певци. Стига, пак казвам, да се запази този автентичен облик на песента и текст най-важно. Добре, за момент спираме разговор, за да чуем още едно твое изпълнение и ще продължим след малко. Красимир Добрев. Ще стана
високо ще літна. Ще стана първо либе, най-добър ложия, пак ще дата. Продължаваме разговора с нашия гост Красимир Добрев. Кажи ми, какво е предизвикателството да пееш и да изпълняваш фолклорна музика днес? Всъщност предизвикателство ли е? Защото според мен е, но искам да разбера твоето мнение. Предизвикателство е да, защото в тези трудни времена да се изпълнява българския фолклор си е наистина голямо предизвикателство. Но пък когато изпълнителя го има този заряд и този талант, бих казал, не трябва да по никакъв начин да го задушава, както аз обичам да се изразявам. Много от, и то за съжаление, от по-младите изпълнители като че ли залагат повече на визията, отколкото на съдържанието. Абсолютно. Съгласен така, ли да, си с съгласен съм с това нещо. И когато един обикновен слушател, нали, те срещне, видите, и той казва, ей, много ти е хубава песента или много ти е хубаво облеклото, но никой не визира върху това дали добре го изпълняваш или не. Мене това много ме дразни. Добре, стария български вокален стил обаче загубва ли се според теб? О, да, определено се загубва. Пак казвам, много са малко изпълнителите в днешно време, които се стараят, поне да се стараят, нали, но те това не правят, да се придържат към този автентичен или както искате го наречете. Да, старинен вокален стил, защото той именно е различен. Това ни прави разпознаваемо изобщо на световната музикална сцена. Начинът на пеене, на интерпретация, този специфичен маниер на вокалообразуване и така нататък. Да. И все пак има и млади изпълнители, които се стараят да го правят. Имаш ли любимци от тях, хора, които харесваш? От младите изпълнители? Да, да. Да, мога да посоча няколко имена. Има една певица от Тракийската фолклорна област, която много ми харесва, казва се Таня Маринова. Тук в нашия шопския регион, да. Димитър Лукарски, мога да спомена. Да, един млад човек, който е много ревностен пазител точно на този стил и много, наистина, до съвършенство почти овладял този стил. Една родопска певица, която винаги споменавам навсякъде, където и да гостувам. Това е Таня Скечелиева, страхотен изпълнител. Просто шапка и свалям на нея.
Хубаво е, че има такива хора, защото те наистина, те са истинските преносители на традицията и хората, които усещат пеенето като мисия. Аз ти благодаря да бъдеш здрав, да бъдеш творчески неспокоен, да търсиш нови интересни песни. Това е, уважаеми зрители, днешното издание на Денашенската музика. Остана само още едно изпълнение на госта ни Красимир Добрев, а ние с вас ще се видим и следващата събота. По същото време и на същото място. Довиждане! Играя, лели и момците, Пана, я се и момите, заиграя.